това, което трябва да знаем за тази култура на заличаване, е, че тя изобщо не е тема на мейнстрим медиите. Мисля, че всички тук и хората, които сме работили в медии, имаме поглед в медиите, имаме много основания да сме изключително критични към начина, по който нашите мейнстрим медии избягват темата за цензурата, за постоянното забраняване на профили, на реч, на думи, на изречения, на гледни точки. Аз потръпвам при мисълта за медийни експерти, културни антрополози, публични фигури, които допреди няколко седмици обясняваха, че за определени явления и събития трябва да има само една единствена гледна точка. Това, разбира се, е изключително скандално, би звучало в устата на всеки, но в устата на хора, в устите на хора, които се занимават с масова комуникация, с разпространяване на идеи, тя звучи още по-дистопично. Но само за целите на един мисловен експеримент, аз бих искал да проявя, макар и временно, разбиране към тези хора. През последните години се оформи една много стриктно солидарно-идеологическа журналистическа класа в световен мащаб. Представители на корпоративните медии, техните съдружници в неправителствени организации. И тези хора, допреди този стремглав технологичен напредък и демократизация на средствата за масова информация, която позволява на човек да направи лайвстрим от собствения си телефон, на човек да може да стане популярен с възгледите си за добро или за лошо за броени секунди, тази демократизация на средствата на възможността да покажеш себе си и своите идеи пред света, според мен изключително оплаши професионалната журналистическа класа, защото те възприемаха себе си и не без основание като така наречените гейткипъри. Те бяха пазачите на портата на информацията. Независимо дали опазват добре тази информация, а трябва ли да се опазва информация изобщо, но в момента, в който те усетиха, че окончателно може би този контрол им се изплъзва благодарение на технологията, те решиха да използват именно тази технология по много по-драстичен, драконовски начин, още от преди създаването на толкова много дигитални авенюта за изразяване, и да насочат технологията, която позволи на толкова много хора да имат свободно и бързо достигащо до максимален брой хора мнение, да го насочат срещу тях и да кодират цели сегменти от обществото като дезинформирани, като нискоинформирани, необразовани и незаслужаващи, нещо, което все повече чуваме много хора, включително и български говорители, незаслужаващи да имат мнение, което да се, разбира се, разпространява, макар и през тези изключително свободни. Никой не казва, че всеки един човек трябва да има достъп до публицистично предаване в петък вечер, но не и казвам, че пък един човек трябва да има постоянен достъп до публицистично предаване и да не излиза от там. Или едни и същи хора. Но тези платформи бяха създадени за свободното разменяне на идеи, на информация между максимален брой съзнание, между максимален брой хора. И в момента ставаме свидетели през регулациите, за които и Петър Волгин говори, през тези инструменти, които банките използват, за да наказват свои неприемливи вече клиенти за техни политически възгледи. Цялата тази картинка все повече започва да прилича на един дистопичен пейзаж, в който високи технологии и хипотетична демократизация на споделянето на информация се срещат с един изключително примитивен нагон за контрол, за поставяне на юзда върху словото, с което и Кузман Илиев започва. В началото бе словото, може би, според много от тези хора, словото трябва да има и край. Или поне това слово, което те не одобряват. И аз смятам, че подобни разговори, подобно разобличаване на тези процеси на заличаване и на
цензура те първа трябва да се разгръщат и да бъдат водени и на конференции като тази, и на срещи като тази, формални, неформални, но за жалост, т.е. не за жалост, но те трябва да достигнат колкото се може повече и до нашите мейнстрим медии, защото все още има един аналогов инстинкт в широката общественост и големите електронни медии, телевизии все още стават изключително влиятелни и там този разговор липсва. И каквото може ние да направим, за да отворим дебата и за да въведем темата за цензурата и за културата на заличаване в мейнстрим медиите и тя да стане наистина един продължителен сюжет за тях, колкото може ние да направим за това, толкова трябва да се постараем и аз със сигурност се радвам на възможността, която вашата организация предоставя и наистина се надявам, че тя ще бъде само един тепърва трамплин за поставянето и за вкарването на такива теми в обществения дебат. Господа, поздравления за интелектуалния кураж най-вече. Няма да се уморя да го повтарям, дори да стане малко банално. Това е нещо, което ние трябва да ценим и ви благодаря, че от кухнята и от призмата на вашия опит повдигате тези изключително важни въпроси и теми. Когато обвиниха БТА, че е част от дезинформационния процес, цитирайки примерно ТАСА, руски агенции, Кирил Вълчев, който председател, как се води шеф, там каза нещо много интересно и той каза: битката с дезинформацията се случва не с цензура, с повече информация, т.е. с повече канали, с повече възможност да чуеш другата страна. Дори от тактическа гледна точка гледано, ако наистина западен свят се позиционира като враг на изтока и в частност на Русия, не е ли по-добре да знаеш какво мисли врага, как тълкува събитията. Ако ти вярваш, че твоите граждани, които имат право да отидат да гласуват за тебе като политик, имат капка мозък и акъл да те изберат, значи би трябвало те да могат да отсеят дезинформацията от липсата на информация в такова едно огромно поле информационно, което е създадено. Но, знаете ли, за съжаление, аз забелязвам също тази тенденция, която вие казвате. Социалните мрежи, които са, според мен, в някакъв смисъл модерни, абсолютно класически медии, само че които създават контента и съдържанието от потребителите им, бяха прихванати, както са прихванати традиционните медии от регулаторите, но по един перфиден начин, чрез една мека цензура, а именно факт-чекарите и играчите, които всъщност управляват съдържанието, се съобразяват с регулаторната среда, която се създава в Съединените американски щати от правителството или в Европейската комисия или тук нашите регулатори от СЕМ. И в един момент се получава така, че някакви момчета и момичета, които да ме извиняват, но нямат нито знанията, нито опита, нито така правото да са последна инстанция, за определени теми се изказват като такава. За определени теми, теми, които са политически спорни, те са последна инстанция и казват това е правилната гледна точка. За теми от медицината казват това е правилната гледна точка и се оказва, че те се сблъскват с реалността постоянно. Те почти никога не са в унисон с реалността. Както беше за COVID-истерията и имаше хора, които са ме обвинявали, мен лично са ми писали, ти, бидейки в ССР, позиция, че не трябва да има истерия и че не трябва да се затваря икономиката и да се намери едно спокойно отношение към проблема. Ти си виновен за смъртта на хора. Сериозно ли го мислиш? Наистина не мислиш, че аз съм виновен за смъртта на хората? Наистина не мислиш, че като си сложим 18 шота, които лекари излизат с имената си и казват, че няма да има никакво значение, даже може да бъде опасно, ако не е доказано. Наистина не мислиш, че аз съм виновен за смъртта на тези хора? И аз осъзнавам, че има два типа хора и съжалявам, че ще го кажа толкова директно. Има хора, които имат стандарт и защитават идеите си и са критично мислещи дори и да сбъркат. И има хора, на които им се спускат определени тези и те стават, както в има някои хубави филми, такива защитници на тези, просто защото те са като истински вярващи и стават агресивни. Няма нужда дори да има цензура от страна на правителството. Няма нужда дори факт-чекари. Самите хора слагат баджове и си слагат баджове и всеки път им се подава някаква тема. Дали ще е климатични промени, които, ако погледнете, климатичната смъртност се намалява за един век с 98% и винаги имало периоди в историята, които са били много по-топли и климатични изменения има откакто е създадена Земята. Днес това е новата тема, която едва ли не се инсталира и от сутрин до вечер първите пет новини във всички централни емисии, включително и в такива, които ние уважаваме обществени медии, са точно това. Каква невероятна не бивала жега. Не сме виждали жега никога в живота си до сега. И това започва да се инсталира и всъщност то е форма на мека цензура, на масова истерия, на едно така логично желание да си част от глутницата, която мачка,
И има опасност, ако ти си справи срещу гудницата, която мачка, която винаги е повече от хората със стандарт, да бъдеш наречен фашист, реакционер, расист. И да бъдеш не просто лишен от възможност да изкарваш доход, ми направо собствените ти роднини, близки, приятели се оттръкат от теб, да бъдеш остракиран и доведен буквално до някаква лудост, ако си по-слаб по дух. Нещата са изключително опасни и те напредат с една много висока скорост. Ще завърша с една вметка по отношение на свободата на словото, тъй като и ние с така, част от хората, които тук присъстват, сме били част от медиите сега по-скоро в, така, като анализатори и в друго качество малко ни канят, но свободата на словото има един естествен така лимит и това е частната собственост на медията, в която нали, все пак някой се изразява. Аз може да искам да отида в, да речем, някой от официозите на властта днес, които са много силни така по разпространение на либералната идеология и да искам да пиша статия там, но никога с нещо хубаво не съм споменаван и не ми е давано възможност да кажа моето мнение там. Нямам претенция. Нямам право да искам на техните собственици, които днес така са по-скоро с политически дейци, да им се изразявам в медията. Те нямат право да кажат на мен и на моите медии или на медиите, в които вие оперирате, каква да е единствената гледна точка. Проблема къде идва обаче? И вече тук наистина имаме проблем с свободата на словото. Когато държавата с репресивните структури и с миловидни директиви, звучащи прекрасно, се намеси и забрани определени мнения, когато меката цензура на фактчекарите прекъснат определени профили, когато действително силата и принудата на държавата чрез нейната регулация се намеси и определени позиции ги направи незаконни и срещу тях стоят много тежки санкции, които понякога могат да бъдат и наказателни, ако някой злоупотреби или придобие прекалено голямо внимание. Така, това беше моето кратко включване. Вие наистина обрисувахте картината изключително добре. Финално ще кажа, че голямата битка за налагане на тоталитаризма, дали той е дигитален и модерен, пак на богатите, които контролират медиите, защото наистина, за съжаление, има огромна концентрация на медии в богатите и много богатите хора, в големите фондове, които държат и информация, държат и големи медии, и това не се крие, техните фондове наистина оперират с такъв тип активи. Голямата цел е да контролират мисълта. А мисълта се контролира чрез словото. Ето защо днес във Франция наистина родителите са едно и две. Мама и татко говорят за различни полове. Ето защо, когато наистина, както казвате господин Вогин, някой каже Истанбулската конвенция защитава жените от насилие, и вие прочетете Истанбулската конвенция и видите, че написано и можете да извади очите, че полът е социален конструкт и някой каже, не, това не защитава жените от насилие, веднага той е обвинен в женомразство. Виждате, когато контролира словото и полека-лека наистина така придобиеш този монопол върху думите, става изключително страшно. Само ще завърша с това, че присъствах на една лекция на много висока политическа фигура от англосаксонския свят, в която така беше ми интересно да видя хора на такава позиция. Да слушам и казвам ви, имам усещане, че в един момент просто щяха ми се пръснат тъпънчето от повтарянето на едни и същи формули на въглеродна неутралност, отпечатъка въглеродния, равенство между половете. Това са като някакви опорки, които колкото повече повтаряш, толкова ти си по-вчас, по-прият, по-мъдър и по-подготвен за съвременните реалности. За мен беше обидно за здравия разум. Няколко пъти приприхнах да се смея, просто гледах се, обаче никой, както между другото едно време в така на когато се изказва вожда на партията, не смее да се изсмее. Аз бях, може би, един от малкото, с което осъзнах, че наистина вървиме в абсолютно копия интелектуално на Съветския съюз, което би следвало да се бориме да е точно негова противоположност, нали, ушким, но такива са времената. Някой друг с така експозе или някакво включване. Християн Даскалов, между другото, е един от хората, които предложи темата. Той е, може би, за някои неща на малко по-различна позиция, но много любопитно да чуем неговата гледна точка. Добре, благодаря за възможността да взема това микрофонче, което ми препоръчка колегите, че ще се чувам по-добре с него. Обстановката на тази заседателна маса прави дискусията една идея по-формална от необходимата и аз съм фен да ги съчетаваме веднъж в бар, веднъж в конферентна зала, за да, нали, идеята е да разсъждаваме по някакви теми, пък ако твърде формално и официално започваме да говорим, разсъжденията остават малко в страни. Това, което ти току-що каза, почва да доминира опита, нали, да
дефинираме някакви високопарни тези и не дай си Боже в една и съща посока да бъдат те. Сега, днес поделяме разсъждения по тези въпроси. Може би ще излязат някакви общи идеи за инициативи или предложения, които да излязат да бъдат споделени. Със сигурност обаче не е дебат. Тоест, аз за това ще си позволя да не влизам в дебат. Бяха дадени примери, които със сигурност бих дискутирал. Между другото, примерите бяха от западния либерален свят и дефицита на свободи в него, което предполага, че сме на една теза, че не можем да говорим за свободи в държави като на словото като Китай, по-близки като Русия и се борим за свободата в този западен свят на либерални демокрации, към които принадлежим. И може би е обща цел да се опитаме да запазим свободите, които ги имаме и да махнем проблемите, които ги задушават. А с тези проблеми съм съгласен с наличието ми. Това е моята генерална теза, но аз не съм политолог, слава на Бога. И сега, ако има политолози, извинявате, или ако ни гледат, просто съм човек на действието, не искам да философствам, не съм и подготвен академично за тая работа. Искам да споделя личен си опит по темата. Как започнах да се занимавам с медии? Аз съм бивш собственик на две мастити медии в Перник, водещи онлайн медии. И от двете успешно съм ги разработил и съм излязал от тези проекти. Под една или друга форма продължават своето развитие. Преди 15 години това се случи. 2007-2008. 15 станаха ли горе-долу толкова. И се случи по една интересна причина. Аз бях тогава ръководител, всъщност създадох Общински ученически съвет, което е нещо като парламент, в който ученици от всички училища, 20-тина, се събрахме и започнахме да работим по нещата, които ни интересуват. За развитие на местния спорт ученически, за развитие на социалната среда в най-общ смисъл. Никой не ни го е налагал, много често са ми казвали, че това са някакви консумовски истории. Аз не знам, не съм бил роден по времето на Комсомола, но това бяха неща, които ние ни вълнуваха и ни беше приятно да правим. Бяхме водещата неправителствена организация, NGO. Тази дума, която сега е на по-неприятна конотация в днешно време, но да, гражданско сдружение, то на ученици, неформално. Станахме универсално харесвани и обичани от медии, от политиците в града, които се радваха на някаква активност сред младите хора. Всеки ден бях в местните кабелна телевизия, 2-3 вестника има, радиоточка, тя май все още съществува. До един момент, в който аз завърших средното си образование, насочих се към университетско и ми се щеше да остана свързан с града си и разбира се, направих тази грешка да навляза на чуж терен. На терена на политиката. Приех поканата, разбира се, не исках да се асоциирам партийно, да се отцветявам, както е модерно да се казва. Приех поканата едно гражданско сдружение да бъда в тяхната листа на тогавашни местни избори. Не избирална позиция, но с идеята да имам една общност от хора, към които да продължа да принадлежа. Очевидно вече не съм ученик, за да мога да реализирам визията си за развитието на моя роден град. В този момент, буквално наведнъж аз бях от всякъде зачерен. Не говоря само за местните медии, те спряха да отразяват инициативите, които продължихме да правим с моите връстници. За всички тези инициативи, всички врати в институциите се затвориха. Даже бизнеса на родителите ни за Бога, което няма нищо общо, нали, с каквото идея, за което говоря, беше ударен. И всъщност това беше положително за мен, защото това ме накара, като ето няма вече възможност да споделям визията си за развитието на моят град, си направих собствена медия. Онлайн медия и хората, които се опитаха да ме канцелират, в последствие ми връчваха награди. Там местната власт ме награждаваха за главен редактор на годината и прочее, на национално ниво, даже в някаква такава кръгла маса бях на либералните медии и там за журналистика, получих някакво отличие, което си го пази до ден днешен. Защо разказах този пример?
Защо? Според мен ние сме имунизирани. Продължавам да тезата на Кузма за COVID. Ние имаме сега тази, този имунитет, който сме развили, той не ни предпазва от cancel културата, от тази ляво-либерална фашистка идеология. Нали, това е несъвместимо, което казвам ляво-либерален фашизъм, може би пък е естествено, не знам, на мен ми звучи странно, но го усещам като факт. Но България, българското общество е имунизирано от това нещо до някъде, тъй като всеки един, който се опитва в годините да прави нещо на национално ниво, на местно ниво, и той е засягал нечи интерес на някой елит. Той може да е градски елит, може да е селски елит, може да е мутренски елит, може да бъде институционалния жълто-паветно-плактонен елит. Но всеки, който е правил нещо и засегнал нечи интерес, е имало опит, аз съм сигурен, да бъде ударен, зачеркнат, заглушен, канцелиран. И говоря за последните 30 години на преход към някакво демократично общество, тъй като по времето на тоталитарния комунистически режим аз не съм бил роден, но е ясно и, че преди този режим, преди 44-та година, също е имало сериозен проблем с хората, които са искали в България като монархия тогава да, особено пък след различните преврати, да имат собствено мнение по различни въпроси, което не съвпада с Сините на деня. Така че от освобождението си насам, ние сме привикнали някой да се опитва да ни удари, в най-лош смисъл, да не каже да ни довърши, когато наша инициатива, мнение, позиция, не дай си Боже, стане неприемлива за силния на деня. Даже си бях извадил една дефиниция, тъй като и като човек с преподавателски опит обичам да имаме обща дефиниция, по която разсъждаваме, за да, нали, да не стане, да се не се окаже, че аз си говоря за едно, пък, нали, мисля, че господин Вогин говори за друго. Така че хубаво е да има обща дефиниция, но няма да влизам, за да не става твърде формално. Примерът го дадох, за да извадя тази теза, моята, че българското общество е имунизирано и тези течения, които се идват в момента, този фашизъм безспорен според мен, с кенсъл културата, по такъв начин мога да определя, няма да ни засегне толкова силно. Просто защото сме си изградили имунитет. Това е едната теза. Контратезата, тъй като аз разсъждавам по този въпрос, аз не съм извел заключение коя е правилната теза, контратезата е, че всъщност заплахата е по-голяма дори за българското общество, тъй като ако кенсъл културата е на една ляво-либерална фашистка безпътица за мен, за съвременното общество, това е dead end. То в България тази кенсъл култура не се налага само от тази конкретна общност. В случая всеки, който може да бъде цензор, без значение дали е ляв либерал, дали е десен консерватор, много хора, които са с власт и в позиция да упражняват власт, се опитват да канцелират този, с който не са съгласни. Тоест заплахата става още по-голяма, защото тя не идва от една конкретна посока, тя идва от, както се казва, около тази кръгла маса, може да има по различни поводи, ако някой се самозабрави, да се опита да заглуши другите. И това е голямо предизвикателство, тъй като не знаеш буквално откъде ще дойде. Така че аз тази, ако приемаме първата теза за вярна, която развих, за имунитета, нямам притеснение. Ако приемаме втората, обаче съм страшно притеснен, защото нямам конкретно решение, което да предложа на масата. Единственото нещо, което в заключение на, нали, споделих личен си пример, е, че е хубаво, нали, да се борим с това нещо, когато се учим сами и след това може би се опитваме да даваме някакъв пример на обществото, да чуваме различни гледни точки. Да ги слушаме. Аз слушам предаването Политически некоректно на господин Вогин най-редовно, докато шофирам. Почитал съм на това предаване, защото съм силно несъгласен с голяма част от тези, които се представят в него. Но аз слушам тези, за да разсъждавам върху тях, да чувам различни гледни точки, да чувам, ето аз съм от тези
те, слава Украина, хора, които, нали, господин Волгин има мнение, което се различава от моето по тази тема, но това е възможност да слушаме, да разбираме, да уважаваме чуждото мнение, да сме несъгласни, да не се опитваме да блокираме, която става все по-дефицитна, умение, което става все по-важно да го пазим, и един риск, който назрява от дефицита на това умение, който е много голям. Без значение коя от двете тези, нали, подкрепите, която се опитах да развия пред вас. В общи линии, това е един отворен край. Да продължим с тези кръгли маси, на които се чуват различни гледни точки по различни въпроси, тъй като иначе става много опасно за всички нас. Да, много е хубаво това, което казва, защото в крайна сметка чрез аргументация се стига до някаква истина. Ако някой е честен към себе си, към това на къде България върви, ще приеме други аргумент, ако е силен. Проблемът е, когато наистина и по студията, и навсякъде ние виждаме едни същи хора, които говорят едни неща, които дори не импонират на техния бекграунд. Те са завършили в Москва и днес излизат и са първи русофоби. На мен това ми се струва изключително лицемерие, защото те и в оня момент са били привилегировани, днеска пак са привилегировани, а другите тези, за които казваш, българския народ, той просто седи и се изумява как има едни хора, които винаги са на гребена на вълната. Това е наистина впечатляващо, но хубаво да има изговаряне на тези процеси. След малко ще ви дам думата и вие да изкажете мнения. Бих искал, Таня, за да не изглежда прекалено еднополова нашата. Ето сега, това е политически некоректно, което казваме. Няма да питам от кой точно пол се определяте. Мисля, че е видно за камерите. Здравейте! Чест и удоволствие за мен да съм сред всички вас и се радвам, че поставяме тези въпроси, които според мен и в световен мащаб и в Европа са изключително така наболели. И смятам, че все повече ще се говори тук точно за тези проблеми, за цензурата, за свободата на словото и за кенсъл културата. На мен много ми се иска да пречупим разговора и през призмата на потребителя и на традиционните, и на социалните мрежи и медии, защото си мисля, че тази гледна точка е важна. Сега съм от хората, които смятам, че цензура винаги е имало в медиите, но ако говорим за цензурата в контекста на това да се прецизира какъв да е езика, който се използва, в контекста на това гостите, които се канят да бъдат така експерти в областта или с така тезите, които ще изложат, да бъдат със смисъл, този вид цензура аз лично я одобрявам. Но смятам, че в последно време говорим за един друг вид цензура, който е опасен, за който всички вие говорите, и това е цензурата, при която се канят определени хора, лансират се определени идеи, тези, и сякаш другото мнение, другата гледна точка дори е забранена. Това е голям проблем, но аз си мисля, че традиционните медии дори не осъзнават, че в дългосрочен план ще се види един отлив на зрители, слушатели, читатели, които той в момента го има. Малко хора говорят за това, но аз имам редица познати и съм коментирала много с тях, които буквално не желаят да гледат или слушат определени предавания и все по-голям процент от тях се обръщат към тези, както аз също обичам да ги наричам, политически или културни инфлуенсъри в Facebook пространството, към все по-актуалните подкасти нали, където намират тази гледна точка, която е близка до тяхната. Това обаче според мен крие и немалко рискове, защото всъщност кои са тези хора, които ни налагат това мнение? Те не са ли хора, които много по-лесно също биха могли да бъдат манипулирани, купени и да се влияе на мнението им? Не ми се иска да забравяме, че младите хора, хората подрастващите, всъщност всички те са в интернет. Цялата информация, която те черпят и добиват, е именно оттам. А всеки един, тъй като и аз прекарвам доста време, следя какво се случва там, виждам, че радикализацията в интернет пространството е много по-сериозна. Езика на омразата там е доста сериозно изразен. Ние срещу всичко това трябва да търсим начините да се борим, защото всъщност ние възпитаваме едно поколение, което утре ще налага стандартите. Сега, ако
Докато казвам всичко това, се сещам, ако не се лъжа, Русо беше казал, че този, който контролира мнението на един народ, контролира и действията му. И безспорно това е мечтата на всеки един и политик, и власт имаш да контролира хората. Въпросът е, че в един момент може да се окаже така, че сме възпитали или сме превърнали народа в маса. А масата, колкото е така възможно да бъде контролирана, толкова според мен една маса е и непредвидима. И в този ред на мисли, мисля, че трябва да сме изключително внимателни в тази посока.